София в петък на 22 ноември ще се състои първият икономически форум за обмен на опити под заглавие «Ролята на бизнеса в изграждането на устойчиви европейски практики за трансгранично сътрудничество». Срещата ще се състои с инициатива и под патронаж на компанията Trace International ЕООД, на Националното сдружение на общините в Република България, общините от Южна и Източна Сърбия и на Националния съвет на българите в Сърбия. По време на форума ще бъде направен обмен на добри инвестиционни практики, а ще се говори и за ползването на предприсъединителните фондове. Започнаха работите за изграждане на Махленски път от село Куса Врана до Махала Дел на дължина 1300 метра. Работите се финансират от община Димитровград, а изпълнител е предприятието Комуналец. До края на строителния сезон ще бъде направен ремонт и на участъка от центъра на Куса Врана до Трънски Одровци. Терена посетиха заместник мета Зоран Петров, Синишер Анджелов, член на Общинския изпълнителен съвет, и Саша Алексов, директор в Комуналец. Сеитбата на пшеница в Сърбия приключи на около 80-90% от заплануваното. Според думите на Ненад Будимирович от Стопанската камара на Сърбия, това е добър резултат, тъй като преценката от 500 до 600 хиляди хектара засети ниви главно е реализирана, което ще даде достатъчно реколта за домашния пазар, но и за износ. Есенната сеитба приключи и на повечето ниви в Димитроградска община, а с пшеница са засети към 400 хектара. С пиесата «Кучката» от Теодора Димова в постановка на Слободан Алексич, театъра домакин Христо Ботев снощи закри 9-я Балкан Театър Фест. През изтеклите 15 дни в рамките на фестивала пред димитроградската публика се представиха 10 театри от 4 балкански страни. Онова, което го прави по-различен от предишните е, че освен театъра домакин, участваха само професионални театри, изтъкват организаторите. Мариан Миланов, автор на блога «Виртуален музей Цариброд», със съдействието на радиотелевизия Цариброд, подготвя телевизионни миниатюри, с които ще представи част от историята на Цариброд и околията. Става дума за рубрика под заглавие «Царибродски споменар», а както е оповестено, първият епизод от сериала ще бъде излъчен в началото на декември. Между двата кръга в първенството на нишка зона футболистите на Балкански ще изиграят международна контролна среща. Пред тях в 12 часа местно време в Стара Загора ще се изправи домашния отбор на Аверея от югоизточна В група. Това ще бъде реванш, след като преди 3 седмици в Димитровград победа извоюва Балкански с резултат 2-1. Поради работи на регионалния водопровод, които ще започнат утре в 7 часа сутринта, без вода ще останат потребителите на улиците Лазар Лазаревич, Юноа, 9 май, Лозарска, Козарица, Босотските жертви, Клемингова, по високите части от улица Петралашка, граничния преход Градина и село Бачево. Ако работите продължат до вечерните часове, възможно е вечерта без вода да останат и другите по-високи квартали в града, оповестиха от предприятието Комуналец. Поради ремонт на трафопоста Мойници, утре и от петък до неделя ще бъде спиран тока на потребителите в селата на източно Забърдие, Протопопинци, Мойници, Мазгош и Бребевница, съобщиха от електроразпределителното предприятие Димитровград. Утре сутринта ще е променливо облачно с до умерен южен вятър. Минималната очаквана температура е 6, максималната през деня 15 градуса. Следващите дни ще е променливо облачно и топло за периода от годината с чести слънчеви периоди.